Моят въпрос е към Хасан Азис. Господин Азис, защо само трябва да се строят пазари, а не детски площадки? Елате да видите детската площадка в квартал Мисълчание зад блок Орфей 1 в какво състояние е. Строителни отпадъци, стъкла, децата няма къде да играят, а близост до спортната площадка има и детска градина. Благодаря. Пожелението, уважаеми приятели, е да строиш и пазари. Ние сме строили детски площадки. Движението за права и свободи, кмета на Кърджали, може би е построил най-много детски площадки, не само в Кърджали, но и в цялата страна. За 8 години ние сме построили над 120 детски площадки в града и в малките села. Още повече, че в настоящия момент ние имаме много ясна визия за строителството, не само на детски площадки. След няколко дена, уважаеми кърджалийци, Кърджали вече ще има газификация. Започва проекта на газификацията на Кърджали.